Относно кораба майка в Италия за задния бутуш и за дупето ми, било доста неудобно за изречението и за задните ми части. Ами, вие като имате Хуракан, Ламборджини, аз, нали, помогнах за Европейския съюз по някакъв начин за фонда да имате по-хубаво Хуракан, че не съм наркоман. Спрямо римата с италянеца, какво да ви кажа за сърце, и аз давам по един нормален начин към италянските мени. Бонджорно! С продължението Жутембуко, с френските медии продължението. Защо ли? Не мога да лъжа. Това е. Там има много българи. Имайте го напред това нещо. А от нас до нашето Митсубиши 400 коня, то само едно. О, социално по-така балансираното. Не, че не могат, просто имат бюджети и правилници за, по този начин. Аз съм коментатор. Това, което мога ви кажа. Но ще ви кажа още едно нещо. По непоправките, аз единствено мога да кажа да сте правили поправки, мандете за сягайте здравето на хората. По случая празниците, без изкарване на празниците. Защо го казвам това нещо? Защото трябва да има българска музика с български мелодии за нещо правилно направено, а не само чужестранни. И мозъка, може би, защото обичат чужестранната музика, която напомня нещо от някаква касетка. Защо го казвам за касетката? Луди са там за 10 години, 80 години, защото това са минутите, реално погледнато, с лентата. За времето. Всичко добро ви пожелавам. Аз бях Антони Найденов, шефа на медии и канали. Но... за компютърната игра, не? Като откача направща за нуля. Себе си за нулих. Но ще ви кажа още едно нещо. Каква компютърна игра бях и вашия герой? Може да управлявате организацията ми в компютърна игра, да ме убиете, да ми вземете там. Каквото най-избъркалото въображение спрямо вашата алчност. Но знаете едно. Времето. Защото компютърната игра е да се развеселявате и продължете и забравете живота. Да си живеете. Това, което мога да кажа. Така е с филмите и с музиката. Но още едно нещо. И аз съм маймуна мръсна. Цитирам текст по принцип. Като откача, чета за нуля, кой? Ами мързела за чистенето. За те 1,2 милиарда лева, които листват в каста на Столична община от неремонти, от качествени ремонти и поддръжка, най-малко 400 милиона трябва да има за поддръжка само за столицата. Това е, което мога да кажа. Сам, че реалната сума са 20 милиарда лева, но това не става и така да се напишат парите и да се изхарчат с продължението. Това, което мога да кажа. Всичко добро е пожелано.